Уважаеми зрители, продължаваме нашия разговор с Зефира Вълва за бароковата музика и за жените композитори през тази епоха. Бихте ли посочили някои примери, които са по-ярки и са останали в историята? Примерите, които бих посочила, са само плод на моя личен интерес. Не бих ги извела като по-важни от други жени от тази епоха. Един от любимите ми автори е Магдалена Ломбардини Сирмен, тази прекрасна композиторка и цигулар, която ни е оставила в от творчеството си 6 концерта за цигулка и струнни, дори с възможност да се добавят 2 обоя и 2 валдхорни, което придава много по-характеристичен цвят на оркестровата партия. Тези концерти могат да си съперничат с концертите на Моцарт. И по епоха те се доближават до този класически стил. В тях обаче интересното е, че срещаме много от орнаментиката, която несъмнено тя е наследила от своя преподавател Тартини. Много трилери, други фиксирани орнаменти, специфична галантна ритмика и така едно разкрепостено провеждане на солистичната партия, която обхваща пълния обхват, тонов обхват на цигулката, отива и в по-високи позиции, което все още в този период е, да кажем, изключение, рядкост и се среща само при най-виртуозните и най-финни творби, които са обикновено на прекрасни цигулари, а не на общи композитори, какъвто, например, е Телеман. Друг автор от сравнително по-късния 18 век е Анна Амалия, която има аристократичен произход. Наред с нея е и една друга прекрасна дама, Мария Антония Валпургис, която е баварска принцеса. И двете са автори на симфонични творби, предимно на опери, задължително с участие на певци, на брилянтни арии. Всяка от тях е била чудесен изпълнител на чембало и най-вероятно са имали интереси и към пеенето, защото определено това са преобладаващите творби в тяхното творчество. Сега към моите интереси може да се прибави още една дама с такъв аристократичен произход, Вилхелмина фон Байройт, чийто концерт за чембало и струнни се отличава с прекрасните си теми, с виртуозност и леки в същото време пълноценен стил. Досещам се пък да спомена и единствената жена-композитор, която е написала симфония в Виена по времето на Моцарт и Хайден, и това е Мариана Мартинес, с австрийски произход. Факт е, че е една единствена, но явно достатъчно самоуверена, за да остави заветната дамска симфония. Нямам досег до партитурата, но предполагам, че тя съвсем отговаря на стила на модата, дори по това време в Виена, който е бил наистина богат, процъфтяващ град с много богат културен живот. От епохата на барока, малко по-рано, ако се върнем към втората половина на 17 век, когато са родени две много важни дами, Елизабет Жаке де Лагер, която е автор на прекрасна камерна музика, на много вокални творби, нейните цигулкови партии са изключително интересни и гамбиската, която ви показах по-рано, Барбара Строци, тя пък е от онези дами, които имат роднина известен музикант. Да. Много са такива, дъщери наследнички на майсторството на своя баща, или пък както е с Анна Амалия, която пък е
сестра на Вилхелм II, на Фридрих II, на известния пруски крал флейтист. И така, много други. В Италия особено, Антония Бембо, наред с Анна Мария, която е представител на Оспедале де ла Пиета. Има две други дами без фамилно име отново, сираци, които са сътворили много мотети, кантати за глас и оркестър. Това са известни с умалителните си имена Кьярета и Санца. На тях също има посветени Вивалдиеви концерти, затова и да. В един момент светлината на прожекторите спира върху техните имена. Има много издания, които се занимават изключително с творби на жени композитори и виждам, че все повече пък изпълнители се обръщат да ги свирят, защото творбите им са достъпни, много от библиотеките отвориха вратите си за свободен онлайн достъп, дори много лесно достъпно е, и така дори редки мъже-композитори биват изваждани от прашните полици на колекции, библиотеки и така нататък. А техните последователки през 20 и 21 век все още ли носят кръста на това да си жена, или вече има една равнопоставеност и тя улеснява пътя им? Аз смятам, че съвременната музика не ни сблъсква с едно противоречие и разграничаване на половете, когато става дума за талант, за композиторско майсторство. Има и българки, чудесни композитори. Аз лично не изпълнявам често творби от живи автори, но забелязвам, че не само като композитори, но и като диригенти, жените намират уважение, намират своя път и така достойно място, за да не бъдат разграничавани от мъжете в тази област. А ако говорим за местната културна действителност, кое според вас е водещото? Матриархат, патриархат или равенство? Аз се сещам за една много по-груба дума, която би могла да характеризира нашата културна действителност, а тя е свързана на един друг тип родствена връзка, шуробаджаначество. Да. Несъмнено, който има верните връзки, независимо от това от какъв пол е, има шанс да успее. Това не е и съвсем до някъде естествено, че който има повече точки, така да се каже, има и по-високо място. Аз виждам на водещи позиции и в политиката, и в културата вече толкова много жени, които просто превъзхождат мъжете, именно защото могат да бъдат по-задълбочени, могат да бъдат по-всеотдайни, да прилагат всички свои качества, за да успеят дори по-страстно да се отдават на професията си. Това просто им дава една стъпка напред. И въпреки това, в която и да е област, в която и да е професия или дори част от живота, не би трябвало характеристиките на пола да са определящи. Да са определящи. Не случайно всички хора имат право на образование, независимо от пола, религията и ориентацията. Това вече дава равни права. От тук нататък, ако на някой не му харесва в България, да иде в Ирак. Да. Това пък е една друга, много по-широка тема. Да. За равноправието на половете в световен мащаб. Mm-hmm. Но тук у нас, особено в сферата на културата, бих казала, дори има повече жени, които се занимават с това. Например, в някои от оркестрите, с които си партнирам регулярно, виждам, че ако
се обяви конкурс от 10 участници, има един от мъжки пол, останалите са дами. Просто интересите вече са и приоритетите са в съвсем различни посоки. Но все още сме далеч, да кажем, че изкуството е запазена територия на жените, специално инструменталното изкуство. Ако трябва да оприличите емоциите, енергията и посланията на бароковата музика като мъж или жена, кое лице би я олицетворило най-пълноценно? Какъв пол има музиката? Богатството на репертуара от 18 век е именно това, че той ни предлага един спектър от всички афекти, всички човешки емоции. Несигурността, страха, щастието, героизма, увереността, влюбеността. Това са качества характерни за двата пола. Свободата на изпълнителя вече задължението и свободата да прочете вярно текста и да го предаде адекватно на публиката би могло да промени до някъде, да изопачи истината. И може би точно там се крие и смисъла на съществуването на цялото това течение за исторически информирано изпълнение, че вместо да представим една творба с познатите ни изразни средства, да кажем, да ги наречем мъжки изразни средства, да. Изразните средства на една следвоенна Европа, примерно, в която има емоции различни от близост с природата, леко и щастливо усещане на живота. Е точно обратното. Нали? А пък се върнем към изразните средства, които автора е имал, в които наистина може да има повече женски черти, гъвкавост или чувственост. В този план сме длъжни да бъдем коректни, а вече кой в какви цветове вижда нещата, дали розово или синьо, е личен избор. Знаем, че в древногръцката митология богините на науката и на изкуството са музите и тук жената отново е началото. Това не я ли прави сама по себе си творец, а пък мъжето е само средство за реализация на техните идеи? Да, жената може да бъде наречена творец, но тя е и вдъхновител, тя е и сила, тя може да бъде източник на идеи, тя може да бъде и двигателя. Според мен силата е в жените, че вече го казах. Да. И за финал, за средновековие, за възраждане, за барок или за романтизъм мечтае съвременната жена? Има ли съвременната жена мечти? И ако те са различни от това каква да бъде поредната и нова рокля, предполагам, че мечтите ѝ са свързани по-скоро с романтизъм, отколкото с средновековие. Тъй като всяка от тези епохи носи моите характеристики, но средновековието изключвам като възможна мечта. Ренесанса, разбира се, носи изключително много свобода на личността, на духа. Вероятно има разнообразие в мечтите. Много ви благодаря този разговор. Желая ви успех. Уважаеми зрители, вие бяхте с Културен поглед. До нови срещи!